Дани, сега сме на Холивуд булевард. Ето някакви звезди. Това е алеята на славата. Ето ме и мене. Ела. Дай ни на мене. Кои си избираш? Които ми дадеш? Hello! Hello! Я обърни тя идва. Снимки от Холивуд, новите звезди. Аз съм поддържаща роля в Спанчбоб, ще играя декор на къщата му. Сигурно и тя се виждам. Айде. Я ги върни. Прави клип. Аз правя клип. Някакви хора. Черни хорица. Един Спанчбоб подскача тука. Чакай да снимам лимузината. Ела за последно край на филмчето. Ела за край на филмчето. Бай, Спанджи! Чао!